за стопанската година и се приема като предвестник за пролетта. Той е залегнал в християнския календар от много древни времена. Има исторически така писмени паметници, които разказват, че този празник е почитан и празнуван още от древните траки, които са били известни със своето прекрасно вино почти в целия тогава познат свят. На този ден ритуала, който ще извършим, е зарязване. От древни времена на този ден стопаните отиват на лозето с обреден хляб, с кокошка, с бъклица с вино. Отрязват се по няколко пръчки от две или три лози и се благославя годината и реколтата. Искам да поздравя всички днес, да пожелая една успешна и благодатна година за всички земеделски производители и да са живи и здрави всички именици. Честит празник и успех! Господ, и се яви благословене, идещия в името Господне. Ние грешните и смирените, усърдно сега да се претечем към Богородица и да падне покаяние, зовящи из дълбочината на душата си. Владичице, помогни ни, като се смилиш над нас, побързай, загиваме от множество прегрешения. За Твоите сили, защото ако Ти не би пристояла да се моли за нас, кой би ни избавил толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви злини. На Господа да се помоли. Защото си свят Боже и между светиите прибърваш, затова възнасяме слава на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, сега, винаги и во веки веков. Амин. Да се изпълним със своето освещение, Господи, и това да ни бъде за здраве на душата и тялото. Защото Ти си нашето освещение и затова въздаваме слава и благодарение и поклонение на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец, със Светия благи и животворящ Твой Дух, сега, винаги и во веки веков. Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, славному българскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Славному болгарскому народу на сопротивния даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жителством. Помилуй нас, Боже, по Твоята велика милост, молим Ти се, чуй ни и помилуй.
имаме вече и нашите победители. Председателят на комисията, инженер Георги Аврамов, предостави резултатите от протоколите, според които кметът на община Вършец, инженер Иван Лазаров, ще награди, разбира се, победителите за добро, най-добро тихо бяло и червено вино реколта 2023. А те са на трето място за най-добро бяло вино реколта 2023 година, грамота и парична награда от 100 лева, печели вино със сорт грозде Муското тунел, с проба номер 4 и 135 точки, Любен Борисов Цветков. Година. Грамота и парична награда от 200 лева, печели вино със сорт грозде Муското тунел, с проба номер 3 и 142 точки на Валентин Михайлов Сокол. 200 лева, печели вино със сорт грозде Кабарне Мерло, с проба номер 4 и 183 точки на Петър Славейков Давидов. Честито! Учениците от Дух в оркестър Дефилир с ръководител Николай Пев. Весел празник на всички, довиждане и до нови срещи!